Ако усещаш, че нещо в живота ти е блокирано, че колкото и да се стараеш, нещата не се подреждат, че даваш много, но получаваш малко, възможно е проблема да не е в действията ти. Възможно е енергията ти да е на чистота, която привлича още от същото. Днес ще ти покажа как благодарността променя вибрацията ти, как активира сърдечната чакра и как постепенно започва да пренарежда реалността ти. Остани с мен до края, защото ще направим и дълбока практика за енергиен баланс. Всичко в Вселената е енергия и всяка енергия вибрира на определена честота. Мислите ти вибрират, думите ти вибрират, емоциите ти вибрират. Когато си в страх, вибрацията е ниска. Когато си в гняв, тя става тежка. Когато си в благодарност, тя се повишава. Това не е просто духовна идея. Тялото ти реагира моментално. Помисли за момент, в който си бил истински благодарен. Как се е почувствало тялото ти? По-леко, по-отворено, по-спокойно. Това е енергийна промяна. Сърдечната чакра е центърът на любовта, приемането, състраданието, баланса. Когато тя е затворена, започваме да усещаме липса, огорчение, чувство за несправедливост, трудност в отношенията, страх да получаваме. Но благодарността е естественият ключ за отварянето й. Когато благодариш, ти казваш на енергийното си поле: аз виждам доброто, аз го приемам, аз му позволявам да остане. И сърдечната чакра започва да се разширява. Повечето хора благодарят, когато вече получат нещо. Но истинската сила идва, когато благодариш преди това. Когато благодариш за това, което още не е дошло, ти променяш вибрацията си от нямам към вече е мое. И реалността реагира на тази честота. Започват да се появяват синхроничности, хората стават по-благосклонни, ситуации се подреждат по-леко, не защото светът се е променил, а защото ти си сменил честотата. Сега ще направим практика. Настани се удобно, поеми бавно въздух и издишай. Постави ръката си върху сърцето. Представи си зелена светлина в центъра на гърдите си. Меко сияние, което пулсира. С всяко вдишване тази светлина става по-ярка. Сега си спомни нещо малко, но истинско, за което си благодарен. Не нещо грандиозно, нещо истинско. Може да е само усмивка, може да е топъл чай, може да е човек, който ти е подкрепил.
Позволи на усещането да се разшири. Усети как гърдите се отпускат. Кажи тихо на ум: благодаря, благодаря, благодаря. Остани в това усещане. Как да превърнеш благодарността в навик? Не е нужно да е сложно. Всяка сутрин си спомни 3 неща, за които си благодарен. И всяка вечер 3 неща, които са се случили добре. Не ги мисли, почувствай ги. Защото благодарността не е мисъл, тя е енергия. И когато стане ежедневие, вибрацията ти се стабилизира на по-високо ниво. Когато благодарността стане твое състояние, животът ти започва да отразява това състояние. Не защото си поискал повече, а защото вече излъчваш достатъчност. Благодарността балансира сърдечната чакра, повишава вибрацията ти, привлича повече от това, което цениш. А сега напиши в коментар едно нещо, за което си благодарен днес. Така не само подкрепяш канала, а усилваш собствената си енергия още веднъж.